Дираме пазара на труда, но и неравенствата в доходите, защото имаме много и то прелюбопитни, бих казала, с данни от НАП, които излязоха. Отделно с данните на НЕСА и пък ще видим най-високите и най-низките заплати по райони и професии в страната. Николай Иванчев, който е данъчен консултант и опираме до него в такива ситуации с любопитни и прелюбопитни, бих казала, данни, включваме от разстояние. Здравейте, господин Иванчев. Здравейте всички. А в студиото при мен е изпълнителен директор на Асоциацията на индустриалния капитал в България, Добрин Иванов. Здравейте на вас, господин Иванов. Здравейте. Първо ще започнем с данните, които имаме от НАП, защото там са по-фрапиращите и любопитни данни. Най-високата заплата в България е 3,2 милиона лева на месец, уважаеми зрители. Когато продуцентът ни ми каза това число, си казах, това на годишна база ли? Не, поправиме тя, нашата Димитрина Златкова, и каза, не, това е на месец, което направо ме шокира. Като това е средно получавал наемник в България през 2022 година. През 2023 година, господин Иванов, уважаеми зрители, умело ме поправи преди да влезем в ефир, че намалят заплатата на човека с 1 милион 800 хиляди май. 2,3 милиона лева на месец през 2023 година. С 900 хиляди. 900 хиляди, прощавайте. Да, почти една трета намалява. Ето, час, че не смятам добре. Да. Започнете вие, господин Иванов. Какъв е този наемник в България? Добра заплата е получавал Първо, човека. Не става ясно дали става въпрос за един и същ човек. Може би са двама различни човек. Може да са и да става въпрос за едно и също лице. Също това е най-високия доход, деклариран в Националната агенция по приходите от трудови възнаграждения. Някога. Да, годишен доход за 2023 година 2,3 милиона или над 18 милиона за над 27 милиона за цялата година. Най-вероятно това са доходи, които са получени не от едно трудово възнаграждение, а от няколко трудови възнаграждения или приравнение на трудовото възнаграждение отношения, каквито са договорите за управление. Най-вероятно става въпрос за управител на няколко дружества и получаване на възнаграждение от договори за управление или пък възнаграждения, които са обвързани с печалбата на дружеството. Но самия факт, че това е така огромна сума, е притеснителен, сравнен с българските реалности. Така че трябва да кажем, че това не е незаконно. Това исках да упомена тук в този разговор, че всъщност в крайна сметка това е нещо законно, деклариран доход е, не е нещо незаконно. Усмихвам се и казвам, че са прелюбопитни данните и изненадват, защото са доста високи числата, но в крайна сметка... Възможно е в този случай или в някой от многото случаи, където възнагражденията са в по-висок размер, тъй като около 815 човека са декларирали възнаграждения над 100 000 лева месечно. От трудови възнаграждения става въпрос. Доходи от трудови възнаграждения. Ами до 2,3 милиона има доста, между 100 и... Но около 815, почти 1000 човека, това също е голяма сума. И тук трябва да също да светне червена лампа, дали не става въпрос за данъчни оптимизации. Така, защото... Какво означава това данъчни оптимизации? Доходите от трудовите възнаграждения се облагат с данък върху доходите на физическите лица, който е 10%. И той се получава като пряк доход в физическото лице. Ако този доход остане като печалба в дружеството, се плаща корпоративен данък, който е 10%, плюс още 5% данък за разпределение на печалбата, така наречения данък дивиденд. Т.е. за да стане като доход на физическото лице, трябва да бъдат платени сумарно 15%. А в този случай, когато минават като възнаграждение, се плащат 10%. Така че е възможно някой от... Това вече схема ли е на действие? По-скоро незаконно ли би било? Не, това е законна схема. В смисъл не е схема. Това си е... няма таван, който да ограничава... Няма закон, който да ограничава размера на трудовите възнаграждения. Те се договарят между работодателя и работникът и служителя. Мисълта ми да изпишеш ни пари като възнаграждение, а не като нещо друго, което ще бъде обложено с по-висок данък, не е ли проблем? Ами, не е проблем. Закона не го забранява. Не го забранява. Затова аз даже допускам една такава хипотеза. Ако се увеличи, ако се въведе прогресивно данъчно облагане с две скали, от 0 до 100 000 лева данъчната ставка да бъде 10%, а от 100 до
нагоре, безкрайност, да бъде 15% или 16%, за да бъде, нали, 1% повече от сумарния данък с корпоративния данък дивиденти. И тогава да погледнем как ще се промени статистиката. Дали тези 815 човека няма да станат 80? Т.е. да намалят 10 пъти, което ще е индикация, че наистина става въпрос за данъчна оптимизация в случая. Господин Иванчев, присъединявам ви към нашия разговор и ще е много любопитно за нас да чуем прочита ви като данъчен консултант. Сега първо сумарно е се получава 14,5, да не навлизаме в подробности защо. Но това, което искаме да кажем, е следното. Чакайте, данъка за кое сумарно казвате, че се получава 14,5? Кажете в цяло изречение данък плюс корпоративния данък. Данък плюс данък дивиденд е 14,5, а не 15, но това са подробности, да не влизаме много по-специфично. Да, просто исках да обясня. Да. Сега, това, което искаме да кажем, или може би трябва да продължим нашия разговор днес, оттам където завършихме предишния, когато разглеждахме данъчните декларации на физическите лица сумарно по всичките им доходи. Ние направихме три извода, които три извода днес се потвърждават напълно и то няма как да е по друг начин. Разкажете ги, споделете ги, да. Да, бързо. То беше във вашето предаване. Първия извод, който направихме, е, че икономическата активност намалява драстично страната. Като цяло превръщаме се в нация на работници, а затваряме се в едни нива между 1000 и 3600 лева средно движещи се над 90%. И тук там имаме едни изключения от 50-60 човека, които обаче това не трябва да е нашия анализ днес. Да, може да е взимал 3 милиона, може да са от 5 дружества, може да е от едно дружество, но ние не можем да базираме данъчния си закон на база на 60 човека, които са взимали по 3 милиона. По-добре да разгледаме другата скала, където са примерно 10 000 човека, взимащи по 10 000, и да помислим как тия 10 000 да станат 100 000, което да донесе вярда допълнително в бюджета ни, а не тези хора да им увеличаваме от 10 на 16%. Тези хора, като им увеличите от 10 на 16%, въобще не съм сигурен какво ще стане. И това, което ние говорим за оптимизация, всъщност е една от заблудите, които непрекъснато се говори, че трябва да въведем други данъчни ставки, освен тази от 10%. Не трябва. Защо? Данъка върху доходите на физическите лица е данъка, който се събира най-лесно. Тоест, декларира се и моментално НАП започва да начислява лихви от следващия ден, в който не е платено. Не чака една година да си декларирам доходите, да декларирам печалбата на фирмата, да я обложа до 6 месец на следващата година, да чакам да се разпредели дивидента и може би едни 4,5% да ги събера, ако не съм направил някакви разходи фирмени, които да са ми намалили печалбата. Добре. Доходите върху физическите лица, само да кажа, се превръщат в един от основните инструменти, който дори в кризи крепи това, което събира бюджета заедно с ДДС. И какво от това, че всъщност физическите лица са взели по-рано дохода и са го обложили? Мине ли по-добре за бюджета да го събере една година по-рано тези пари, вместо да чака други оптимизации? Добре. И само за да завърша... Моля ви, за да завършите и да затворим тази тема. Искам и вие да си кажете мнението по отношение на това, законно ли е да се изписва нещо като възнаграждение, за да се облага с по-малък данък? Ако правилно разбрах това, което обясни господин Иванов. Не, неправилно сте го разбрали. Какво означава законно ли е? Законно ли е да договорим едно възнаграждение на управител, който прави 5 милиона за дружеството, да получава тантиема от примерно 200 хиляди? Господин Иванов го каза като данъчна оптимизация, или как го казахте, господин Иванов? Да. Данъчна оптимизация. Така, само за да завърша да разсея. Оптимизация на данъчните плащания, прощавайте. Веднага го казвам. Аз всеки един анализ казвам. Дивидента, който в момента съществува с 5% в страната, трябва да бъде премахнат. Той носи само 100 милиона на година на бюджета ни. Той е безмислен, води до едни непрекъснати разходи за администрацията да го администрира по какъвто и да е начин. Колкото по-бързо средствата върват в инвестиции, ако фирмата не ги разпределя, или в физически лица, които ги отново инвестират или похарчват в икономиката, толкова по-добре. Добре. Доходите на физическите лица е най-прекия вариант, парите да стигнат отново на пазара и да се направи този
Господин Иванов, имате ли какво да добавите или да споделите по отношение на казаното от господин Иванчев? Съгласен съм с анализа, който направи господин Иванчев. Съгласен съм, че не трябва да има промяна на плоския данък при облагането, защото това ще създаде само проблеми. Аз го давах само като илюстрация как ще се промени поведението, ако се въведе такова нещо като прогресивен данък. Като цяло смятам, че трябва да се помисли как да бъдат премахнати тези големи неравенства, защото те на практика не съществуват. Когато говорим за доходи на малка група хора, които са под 0,1% от общите доходи, които получават общата маса, това не е неравенство и те трябва да бъдат изключени. Но тези доходи, които получават тези високоплатени работници, променят статистиката на средната работна заплата, темата, която ще засегнем след малко, тъй като те изкривяват съществено статистическите данни за средната работна заплата, която пък е изключително важна, защото пък тя е обвързана вече от 2 години с определението на минималната работна заплата. Така, обвързана е и веднага влизаме на тези данни. Моля колегите да покажат и графиките, които подготвиха, за което благодаря. Средна брутна месечна заплата, второ 3 месече на 2024 година. На финал сме на разговора и ще моля бързичко да минем по този въпрос. Виждаме Благоевград, Сливен, Кърджали, Перник, Велико Търново. В жълто-оранжевото са числата и размера на практика на средната брутна месечна заплата. На втория слайд Русе, Пловдив, Стара Загора, Враца, София. Какъв е изводът от тези числа, които виждаме като различни размери на средната брутна работна заплата, господин Иванов? Какъв е изводът, който правите? Изводът, който правя, че има абсолютно изкривяване на статистическите данни. Тъй като каква посока? В посока на това, че дадохте и средна работна заплата за София, не знам дали показахте. София 3129 лева. Да. 3129 лева, а средната за страната е 2296. Всички останали 27 областни центрове получават по-ниска средна работна заплата от средната работна заплата за страната. Единствено София получава по-висока. В София се получава по-висока средна работна заплата. Чекайте, че сега се изненадах. Видях, че Враца всъщност е от всички изборени достига 2000 лева, което е изненадващо, защото те си говорим, че се Северозападна България. Само три областни града, София, Враца и Варна, получават възнаграждение, средно възнаграждение над 2000 лева. Но пак казвам, всички получават под, освен София, под средната за страната. Тук се получава това изкривяване, защото и този дисбаланс в възнагражденията. Средната заплата в София е с почти 40% по-висока от средната за страната и в някои случаи с 50% по-висока от в другите областни градове. Тоест имаме една регионализация и вместо да намаляваме регионалните различия и регионалните дисбаланси, те се увеличават. Добре. Благодаря ви за това участие, господин Иванов. Господин Иванчев, финални думи по отношение на разликата в средната брутна заплата, това, което визуализирахме на нашите зрители. Надявам се, че и вие сте го видели. Да, аз го видях. Това, което искам да кажа е първо, че това, което си говорим, че сме затворени в периода между 1000 и 3600 лева, нацията на работниците, вие пак си го говорим и пак си го показваме. Няма тези различия да бъдат преодолени преди да започне да се увеличава икономическата активност. Не трябва да разчитаме на тези заплати. Ако аз съм производител дори в по-малък град или предлагам услуга дори в по-малък град, аз мога да стигна до пазарите в София и да увелича моя доход на територията на N община. Това е начинът, по който може да се върви. Ако разчитам само на заплата, тя ще бъде точно така. София ще води, всички знаем защо, другите ще върват 2-3 след нея, всичко надолу ще продължава. Така че, моя апел тук е увеличаване на икономическата активност, за да търсим не само заплатите като доходност в физическите лица. Благодаря ви, да, господин Иванов. Спешно трябва да бъде изработен нов адекватен механизъм за определяне на минималната работна заплата, защото съществуващия в момента е неадекватен 50% от средната. Именно заради този автоматизъм, който наблюдаваме. Увеличаването трябва да се промени. Ако трябва да се промени, трябва да го направят депутатите, не е ли? Трябва да го направят депутатите и не е добре да се отваря този въпрос в тази предизборна ситуация, защото точно в такава ситуация се допусна тази грешка. Да.
Благодаря ви много. И сега най-много ще се вихри популизма политически и трупането на дивиденти, и даването, раздаването на средства и така нататък, и така нататък. Те първа ще го наблюдаваме това и по време на официалната кампания. В неофициална, неформална се намираме вече не знам от колко месеца, да не кажа и повече от година. Благодаря и на двама ви за това, че господин Иванов, вие бяхте тук. Вие, господин Иванчев, се включихте макар и от разстояние в ефира. Ни следващия път ви очаквам и вас в студиото. Успешен да е денят ви, а сега.